Studio Pachinia. Neli Prabha, da, babata, toșta ca babata, i bari da, i gusim, i gusim, e o baru dat ne aia. Ne sme roni na malko, mai, malko. Kala, o bari dietar, o gusimatar, ajde bori, kushela, zima idva. Drugo, pojno vas glavnica, iz... na mladoženci ste, dai gena stene toca. Ade babo gusim. Sosikava. Един златен пръстен. Обораке. Камерата. Кока. Ей, точно е, а? Бари му си. Най-бари. Бари малко. Ема, бари, канава хаз малко, така повече, кой ще напълне там пръстен. O güvesk sandıram mı güvesk sayıs? O güvesk ilian çu gülsim. O güvesk solyan. O güvesk isi. Aaa. Sosi kada. Kan güveski da sen dediğin zlaten lanet isi kao. Lanet. O güveski dediğin zlaten lanet. Haydi güve. Tukeda. Da je živa i zdrava. Ançanta si. A çine? Sine, sine. Sine. Na, jiram bile. Katar le. Katar второ потреба му ли анко на айвон сокер да. А че на лажара, а че. Това с кем лажара, тут това. Ту на си антерни борите лажара, а тут. И 100 лева. За младо женци. Ай, че. Браво, аплодисменти. Е, дядо Рамко не можа. Набори сме, виж. Набори сме с него. А, стои сабрито. Останахме тримата, обаче... Живота е така, момчета си, а? Какво да правим? Айде, оркестър! Sotto che la scala cianga San Gino sa anche la scala cianga insomma aide cano o dai sta me na kelda se sgino star da o se sgino star o dai star 200 leva a cinco cade o hodi teta su ti na levo na desno mogu šabaš ma vrtiš ma kato pumpal na 99 gradusa ok ja te skete hao Ама те ма ти заставаш на место. Пак те тука там. От там.
Căftezi. E ca în Gurțiu Borache, camera ta? O să mergi tu la Vuiciu tu. Ai lince? Заповядай. Много шоу, бе, човек. Една златна гривна, много гювески, да. А, така. Сега ще иди там, след малко. Ми да поривам, да, бе. Ами, утре ставам на 70, момчета. Утре. Аз зато тази вечер ма канеха утре да коля курбани, обаче отказах. Айде на музика сега. Сега какво правим? Следващите, братче. Айде, Алёша. А! Тя се изчака, малко изчака. Малко. Айде, Алёшата, но въже към младите хора, към младите. Чакай, че ще дават развод. Стига толкова, с тях не се занимаваме ни. Откъде ти е дошла там, Дудю? Камерата на сам. Ало, камерата. Каласки сапенас. Вълшебното кой килимче. От бабата. Пликова има. Тук са подаръците вече. То си казва хавлини. За младите хавлини кърпи. Мел. Нищо. Разнообразие да има. Интересно. Алёша, помагай. Бабата не може да отвори тук. Копчето. Е, отворих. Со се ханкая куфар, вей. Уха. Бай си соска. Ертис, заспална. Така? Тя си знае работата. Да. Тука кой има? Кутийката? Кърпи? За банята? За лице? Хавлия за баня? Чакай сега, виждам ти. Пак кърпи тука, кърпи. Ана Дормео, виж, известна фирмата с реклама правят. Дормео, възглавници. Вертикална и тия. Камерата тука. Вертикална и тия. Пижами луксозни. Его. Пижами луксозни. Луксозни. Лукс. Така? Друго? А, една бяла риза за гюески. Тениски о гюески. Маркови такива тениски. Калада тениски. Тука. Анцузи. Спортни анцузи. Може ли да спортува той? Така? И панталони има? Калогювески, да? Башка други има ли? А канали как е, да? Класо се байсе? Рокля, обораке, айлин как е?
Palto. Alinkake. Pale Alinkake Belio. Pantolon. Gașterizon. Pantolonki, kas je pantolonki. Tam sa, ne znam veći. Žensko Belio tam. Alioša, viš ko napravi pa babasima. Jedna kasa bira še darava sega. И бира донеси, виж една каса. Така. Продължаваме. Продължаваме. Продължаваме спокойно. Те са даже по-важни тия. Те са по-важни. Без тях може ли не можем? Айде, Алинте. Пак от баба Байсе, камерата. Байси Сопененка Лески. Златна гривна. Ланец, гривна се едно. Само вазо, че е злато. Айде, Гюнер. А, така. Шевле. Айде. Най-дактен. А, Шинко, виж там, помагай. Помагай там. Айде по-бързо, ма! Така, башка. Мълча, бе. Мълча. Нали сме тук добри? Кава? Ова. Така, специален гердан, златен, от Дубай. Малко на високо да гледа тук. 18 грама. 18 грама. От Дубай специално. 2600 лева. Аплодисменти няма ли? Ние във Вардун не знаем аплодисменти, не разбираме. Алкъш хич! Така. Така. На гривната цената колко беше? Всичко общо 2600. Заборката. Заборката 10 лева. За камерата 10 лева. За бакъш 10 лева. За оркестъра. Останаха ли за оркестъра? Има и за оркестъра. 20 лева. Деве, биркаш пара ден, зерви. Ajık yardım gelsin ma. Ajık bir yardım ma. И 300 лева от дядото. Айшето пак я няма. Пак ще ма някъде. И 300 лева в брой пари. Друго? Общо? Общо 2000-3000 лева. Айде, оркестър бастър! Продолжайте!
си краката, още много внуци имате и внучки имате. Айде сега! Акана конан на кил. Айде бебчо! Айде батко! Айде чичото! Айде! Сега! От семейството на чичото. Той ли от Дубай? Откъде майшинко? И то, Дубай няма значение. Соскова, Бару Гердай, Буд Бару, Златин. 1650 лева. 1650 лева специално обораки за булката. От Гювейски, да. 250 лева един ръчен часовник. От Гювейски, да. И 100, 200, 300 лева. Айше, къде си пак? Плотно там до мъжа. 300 лева, още место на муците. А че да, мен? Е, кендени зегелен би се... Уянен бакалам, уянен. 10 лева за викача, 10 лева за камерата. Айде, оркестър, полека-лека, бастър! Сега кой? Сега бащата и майката ли? Айде сега бащата и майката на булката. И дай отдат. Айде муци, добре, не няма проблеми. О! Добре, да, знам, че утре работа има. Лай. Айде. Курбан има, да. Ела тука. Трябва да се готви. Чи не едно, ми три. Айде, Анифе. Виж. Анифе, пак се извинявам. Ако си на голям зор, аресал. Сега, от лелята, 100! Айде, айше! От Бенджито, 100! Айше! Айше! От Бенджито казах, 100! Една златна грина бораки. Оборък е една златна гривна. Орехано старо семейство 100. Оборък е кангурци. Така. Саолун. Ще напълни тя. Айде музика, давай оркестър! Следваше Сабри, ти бързаш много. Добре, айде, да направим едно изключение още, на изключение на Сабрито.
Palosabris automat. Varkov apie sezoną kada? Ką sezozui? Daimino datmina kėlė sabri. Aide, muci. Dai, dai, dau važim siga. Baš tata ir maika. Vyraš. Siga. Trėgvame kam podarat si tuka. Подарът, подарът. Ого, ох, мамо, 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 мамо. Лиян ли е стукът? Братко, тук много злато. Един сандък злато. Тук куфарите в белюта има вътре. Ризи има тук отгоре. Абе, каквото е необходимо за едно семейство? Каквото е нужно за едно семейство, всичко има. Даже и куфар има за тако, за екскурзия. Те са пълни, пълни са. Всичко е пълно. Е, това можеш да го покажеш вече, да го дигнеш и да го покажеш, да, го, да видят хората. Той, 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 не е важно това. Златото тук. А, така. А, е, това е интересното. Ето е. В куфарите не е интересно какво има, това е интересното тук. Още ще има. Да. Още сватби ще правим, пак ще даваме. Браво! Аплодисменти! Браво, нека са живи и здрави родителите. Обал, родителите да са живи и здрави. Олаф, у нас одесни си зва. Орде, две... Не е ендак съм, най. Чакаме да се слага, да закачат герда. Така! Камерите. Златен, един много голям, много голям златен гледан. Гривна златна. Парички. Парички ли са? Да, ага, парички са. Парички. И той, този гердан, Огюневски, Огюневски, зазете има един, един златен гердан. Кала мячон за резерва. Да стоят, няма време. А так сега обърнете се към хората на Атака, да го видите. Айде оркестър Мастър, специално за бащата и за майката, за музиката. Yes, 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 I will see.
И 1000 лева парички тук по десяткички. По десяткички тук са. Да, общо. Плюс, минус 8 или над 8 или под 8. Там е. Там са функциите. Общо. Айде още един път. Не трябва соло. Арби, ой, на вас сега си спокойно. Семейството на мучето. Сао. Така. Ба наверме, ма. Фирма Тотеви. 10 лева за викача. 10 лева за музиката, метине. 10 лева за камерата, бепчо. 100. Айде, айше. Къде се връщаш на запад, надолу? Ко прави тебе, човек? 100. 200, 300, 400, 500, фирма Тотеви. Оркестър Бастър за фирма Тотеви. Айде, Катери! Браво! Следващо кой? Бащата, майката на... А! Айде, Биби! Биби Сигел син! Биби Синден! Айде, Биби Синден! Подаръци има пак тука! Биби Синден! Беломорци! Айде да видим тука какво има в куфара, ще не в куфара. Иси, иси, иси. Що сказал, шути? Той покривало ли? Покривало за спално. Покривало е вот тук. За спалната. Тука скара има. Тука кафемашина мусика е. Печка. Кукър ли? Добре. Един златен. Пръстен. Обораки. Айлинче. Пръстенчето. Малко по-бързо чи. И. 100, 200 лева.
и 200 лева пари за младото семейство. Айде, оркестър! Следващия кой ще бъде? Шопе. О, Шопе, ела тука. И не го забравяхме. Шопе, Емине! Не се объркат, всичко се върви пълно каналния ред, както му е реда. Сега. Много сме. Айде, Шопе! Родови е голям, той че... Шопе, айде бе! Ей! Емине! Ако ги няма, продължаваме с други. Ако ги няма, продължаваме с другите. Кой ще дойде? Ама чакай сега, той нехота не е минал. Нехо? Не. Кида му. Асанос ми накил. Чичото на младоженица. Чичото на младоженица. Ела тук. Асан. Айде как. Ела тук, Сани. Айде, Чичо. 200 лева от Чичо Асан за младоженците. Оркестър! Специално кючека продължава, айде бе ти! И се бати шефкето го специално! Ешо шефка така! Сау! Баш кай шопе, а я шопис! Шопе! Шопе! Ей, шоп такъв! Дървен шоп, ела тук! Айде, мине! Айде, мине! Айде от бабата пак да видим. Покривало, възглавници, един тук какойто, Йорган ли е? Един Йорган? О, Йоргай. О, Йоргай, тато Ро Йоргай. Йоргай. Един златен пръстен? Един златен пръстен? Обораки си кава? Обораки? Така? Дядото, бабата? Ей, шоп! Кава? Огюевски? Огюневски пръстен пак. Златен пръстен, огюневски, да? А така? По един златен пръстен за младоженците. И? Айде музика! Alo,
Оля, продолжаем, има ли? Още има ли? Още има ли, бе? Аде, шопект! Како бърка джоба? Изкарвай ги! Колко са? Тест ги брои. Аз да ги брои. 500 лева! Айше? От дядото и бабата. Е, добре, 10 лева да са. Всичкото приемам аз. И 10, и 5, което давате. Я ще бъде да... Падни. Шишо, тръгвай, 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 Шишо. Шишо. Тръгвай, еди, тръгвай. Що прекъсваме? Така ли си, ма? Айде, Шишо. Телефона. Телефона звъни, ей! Телефона звъни, шопе! Йеса! Айде, оркестър! Ще моля. Айде, кона на кил. Разбирате се, кона на кил. Айде. Айде, че още виж, вижте от мъжката страна и мощи. Айде. Яшко, Симба. Така. О, Айлин, как е? Обораки. Огивес, герда, един златен гердан. Обораки. Кода Гюнерески, един златен ланец. Прибирайте си подаръците. Айде, оркестър, бастър! Айде, Шиши, тръгвай, тръгвай! Шиши! Ръм, папай! Папо, папа, папа! Айде! Yes, yes.
Haydi kumandaya! Може оркестра, няма проблеми. Така. Така. Шимба, Яшко, айде, айде вижте сега. Сайд ти ще. Айде, малко разнообразие да имаме. Ей, Борко, мамбечи. Малко, малко. Айде. Айде, Яшко. И... А Темке, айде, казвам. Айде, Темке. Айде, Яшко! Оби, батар! Ало, камерата! Един златен пръстен за булката ли? Обораки! Това бутци не бе, още много има, брач, Косто. Сад беше мелка, али ба? Оборак един златен пръстен, а тем катар. Ви кача да се гледа работата. Да. Борко мабичета. Борко мабичета. Борко мармарко. На времето беше то. Айде, по-бързо! Сто! Ало, чанта жиката. Ти къде се завираш там между хората, бежим? Сто! Излъпълна се задача тук до мене 200 лева. Семейство на Яшар. Оркестър Бастър. Янко. Айде, Янко. Айде, Янко.
Ще моля. Ко? Айде гудки. Гудка. Yeah. Който води хората. Кой е следващия? Конанов, Конамел. А дете не се търпайте. Айде си му заповядай, Батко. Идо си. Зад. С. И. С. Ирас. Добре, ще кажем от кръстниците. От кръстниците на младоженците. Ирас. А. От кръстниците. От кръстниците. От кръстниците по един златен... С. И. Са. А дете, разбирате се, кой е за кого е сега? С. А да и аз мене морда. Ага, Алинчика, аз си къскаля, бая. Той пратил пак тесно. Малък е. И. Амело е. Ама тук като Заратонев не за това... Червеното, да. На пръската. Зар... Точно. От кръстниците по един златен пръст за младите. Това са годежните им пръстени. Дигнете си ръцете горе да видят. Годежните. Кари камера, снимката тук. Я ваш са шлорик хезмесин си. А, така. Макас хезмери, ко правим, плащаме. Макас хезмери. Трябва да се плати. Да, ножицата не режи. Трябва да се плати. Трябва да се плати. Не режи. Долу, теледоручи. Не режи. Музиката има ножица, трябва да се плати. Няма проблем. Трябва. Не режи. Керденди. Йок, гитмери! Трябва да се плаща, айше! Няма айше! Даваме друга ножица, обаче 50 лева вземаме. Тя се щупи, ма. Тя се щупи. Кърт, олмери. Не режи! Плаща са ножицата, нова ножица. Дай на запалка тогава, са запалка. Не. Готов. Айде, аплодисменти. Ай. Не ординал бума казала, яру. Кесме. Бунтаря паша кисана. Една златна гривна. Айде пак за булката. От кръстничката и от кръстника. От семейството на кръстниците. Мерси много виж този човек. 20 лелза. Кача, да, 20 лелза. Музиката. Яшо бе кръстниците. Билай. Майка ти. И на нея ли има? И на нея, касиерка. Много правилно. Тя ще бори утре, ще прави отчет. Оркестър. Айде оркестър, бастър. Sa. Master Orchestra!
дарял семейството на кръстниците 1000 лева пари, падна. По едни златни предмети там подаръци има, да са живи и здрави. Саулон кръстник. Следващия моля, башка. Шимба, аде батко. Шимбото идва сега. Чичото. Айде, Шимба, айдаче. Благодаря ви, господине. Много благодаря, в сърце благодаря. Не. Не даде. Дази с лихо трябва да дадеш сега. Така. Оалинке. Оалинка е златен пръстен, налячи. Един златен пръстен. Да. Трябва да се плаща. То не може иначе, вече. То трябва. Всяко нещо се плаща. От Часки до Гювески да един златен ланец. От семейството на Шимбото. И той за мене. Той лихва, да. Той като лихва. Той за, за лихва. Допълнение. Благодаря ви да сте живи за. Да, Елината е делал Гювести. Отдай ти дай на Анна Келбижину. Да. За камерата даде, на мене даде и на музиката. 20 лева дава. И пак Орис ще лежим. И още 100 лева допълнително дава. Его, слагам Шимбо в турбичката тук, 100 лева. Его, 100 лева. Айд. Пръстен, златен ланец за гювето и 100 лева в брой. И 10 лева на мене, 10 лева на камерата, 20 лева за музиката. Следващия път за тебе. Хайде оркестър сега, бастър! Люп, люп! Водачката на хората, на всяка сватба. Един златен пръстен на Елинчето. Е, баранила какъв. Мел, мел. Така, един златен пръстен. 10 лева за музиката, е там музиката. Дай на мене. Метинчо, заповядайте ми. Чета. И колко? И 100 лева за младоженците, айше! Аз тебе ще гоня и 100 и сватбата. Тебе ще те търся. Да. Айде ги чек! Yes.
Yes. Yesa. Следващите, моля. Следващите. Айде, Гюе. Айде, беломорци, бакалам. Айде, беломорци, ден. Таси не бе, таси му? Таси? Е, бутбор милети си нас, бе, ярум. Осен, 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 осен. Белеше осен. Боишта и сан, олер, а? Сега, кало бораки си, Алинкаки, Алинкаки златни убийци, Алинкаки златни убийци. Огювеске, код огювеске, пал тути златен ланец. Камерата, ало, ами бака шипка, шикар андар, туму сан сан шекери хасар. Така, това са хората от беломорци. И! Бажанака на нехото, да, бажанака на нехото. А, бажанака, я. Наява. Яла. Чакай се. Колко ти има тука? Айде 15 да сади. Като лихва да са, айде. Айде за камерата и за музиката. 20. Китара! Ту. Тара 4, айде Милко! 300 казан! Чай 300 ти! Шишо! Thank you.
Я ще бачу какачи. И от бажанака на него 1000 лева. Биллев! Башковар му, йок му. Я ще бачу киткат. Заповядам. Кай, последни ли сте? Проключу. А? Ага, не, още има. Още има, да. Айде за последно. Не, не за последно, предпоследно. И бащата, майката няма ли да минават? Е, що? Ще го накараме да играете тук, ще лепите на музиката, на това, на това. Няма да минете град. Така. Киткат. Сега, момент. Ела тук, много важно нещо, мало. Как, как? Тикток. Така? Битка направиха. Аз загубих и му дължа 50 евро. Ами... Губиш тия винаги плаща. 50 евро. Понеже е загубил. Значи печели в тиктока, тъй ли? Той оттам взима 50 евро, сега ми ги връща. Тъй ли? Соло барабани. И 500 лева! Обаче, не си каца името я. 500 лева. И 500 лева от Мамут, Бартовчера. Мамут. И специално за брата и Мамут, оригинално. Последно, айде, дали той последно. Да си заминава, айде, момчета. Саат беше Алдова, Аллах, не обувей. Айде, не обувей, не обувей. Не чока Алдова. Бунема, бунема. Това беше изгелери, трупа към това беше изгелери. Сен Туркия му съм, ма? Това беше. 500 лева от лелята на младоженица, тъй ли? 500. Къде си, ма? Чанта, Жико? Люп, люп. Люп! И 200 лева от дъщерята, голямата. Люп! Башкавар му, има ли други? Стигате, бе, да си ходим вече. Айде да си ходим. Айде да си ходим с Аболдове. Ачо, начо. Айде, Манчо. Касиерката, додо. Касиерката на Манчо. 100. Как беше той? Иси, иси, пи. Иси, иси. Изде, изи, енерджи. Изде, изи, енерджи. А? Изде, из енерджи. А, изде, изи, енерджи. А, научихме. Та, бихме. 100 лева на касата. И за Елин. Какой-то? Шахмаран ли? Какой-то и шахмаран? Какъв са тия модели шахмаран? Змия. Нещо като кобра. Като кобра. Добро. Ади, Манчо. Шахма. Айде, оркестър! Люп, люп! Шау, шау! Ho, ho, ho! Hey, ho! Hey, ho! Hey, ho!
Той беше последно, нали? Други няма. Други няма. Други няма вече. Други няма, а така. Битирдик, слъжи. Ади, битирдик ми. Айде, битирдик. Онехо, ади ме нехо, ти кой ще правиш? Шимди. Няма, той закасал, закасал. И на пари няма, пари. Пари няма. Шимди, сега, музиката, вие ще на ход вече, момчета. Гел буре, метинага. Burada işte Sato'lara, ısımlara, arkadaşlara gelin damada. Şişi, buraya gel. Şişo. Şişo buraya gel sen de. Zapu sen o özellikle gelsin, düğün sahibilerine gelsin, tüm arkadaşlara gelsin. Bir güzel ağır oynaması gelsin, Zapu sen o gelsin Metin Aga. Şişo yanımıza gel. %100 enerji. Öğrendi öğrendi valla. Zateški hora specialno produžava kičeka. Arar. Hajde! Bacanakati Originaldo Yaşamutsi Yesa Sa Sa Специально продолжает и чека. Парец, парец. Яваш, яваш. Та-ра.